Няма ли гласно? Защо ви запушите устата? Абе, гласност не значи всеки ден да си казва проблемите тук и казват. Значи не могат тук да ми говорят за барични полета. Аба, аз не мога да така проблем. Не може. Мочиш, ти дам лище. Може. Мои. Какви ученици сега? Тихове! Аз цял живот пиша учебници. Авторка съм на стотици хиляди задачи по математика. Поне с басейните ли сещате? Един басейн се пълни през една тръба, се изпразва през друга тръба. Вие ли сте тази? Бяхте най-високата тъчна в моето учи. Тихата! Тихо! Кой час учи? Съвременници, my students. Ако сте за 30 години съм ви дала нещо, макар и малко. Моля ви, помогете ми вие сега. Намерете ми пропуск за басейн. За какъв басейн, бе? За клубен басейн. Това ли е проблема? Тихо, бе! Проблемът е в друго. Той е много по-голям, но е в друго. Проблемът е, че когато започва, в цяла България имаше само един басейн. Он е в централната баня. И той се пълнеше и се пратеше през тръби. Поколения след поколения решаваха задачите по този начин. Докато преди 2 месеца един четвъртокласник не ми заявяваше, че това било невъзможно. Кое точно? Сега ще ви обясня. Един басейн, който побира 600 хектолитра вода и който се пълни през 2 тръби за 2 часа, да се изпразва през 3 тръби за синуса на тангенса, на котангенса, защото пи водината на квадрат. И аз мисля, че да възможно да кажа на матурника. Някой тук може ли да реши, а? Никой не може, нали? И тях ще ли искате? И тях ще ли искате? Ама то всичко е вярно. Ама оня ми идва и ми вика, че днес басейните не се пълнили по този начин. Момче, викам, но как се пълните празни басейни, това го остави. Нашата задача на тази възраст не е да ги пълним и празним, а чисто теоретически да решаваме задачи. При което той ми отговори, че той ми обиди задачите. И ми отговаря, че в тях има точно толкова смисъл, колкото и в това да числим колко ангела биха могли да каснат на върха на една игла. Обаче как това ще ни помогне да минем в САЩ следващите 15? Добре да, госпожо, пишете му двойка, не е толкова! Ама, чакай ме пиша! Ама директорът ми вика, че не било лошо! Моля ви се, директор ми вика, за мен, че не било лошо да прочета някой друг документ. Нали да се осведомя, да се обогатя за басейните. Да, обаче, за да стане реформа в математиката, трябва да се простроят басейните. За да се простроят басейните, трябва да се простроят топлификацията. Тихо! За да се простроят топлификацията, трябва да се простроят черната металургия. За да се простроят черната металургия, трябва да се простроят цветната металургия.